И честит. Какво трябва ще кажа още? Само един. О, ида. Колега проблем. Така. Здравейте, уважаеми зрители, и честит ден на будителите! Всъщност, знаете ли, че нашето предаване днес има двоен празник? От една страна празнуваме денят на будителите с гордо вдигната глава, а от друга страна 100% будни има имен ден. Ами да, кой ако не ние? Мария, Стефан и целият екип. Пожелавам ви от все сърце още многобройна публика и сезони. Та в този ред на мисли, май и аз се вода някакъв вид будител. Днес, в лично и практично, съм решила да ви покажа един изключителен интериорен дизайн. Здравей! Здравей! Заповядай! Много благодаря! С огромно удоволствие бих искала да ви представя Румен Евстатиев, който всъщност е и човекът, направил интериора на този апартамент, в който се намираме. Изключителен артистичен апартамент. Здравей! Здравей! Всъщност, от колко години се занимаваш с интериорен дизайн и това ли си учил? С интериорен дизайн около 15 години се занимавам. Учих в художествената академия и даже още там, докато следвах, всъщност започнах да работя. Дизайна го избрах, защото е всъщност една чудесна специалност, която комбинира много работа с цветове, работа с форми, живописта, скулптурата, всички там са обединени и е добавено едно такова нещо, нали, функция, която се нарича. Нали. Апартамента, в който се намираме, всъщност е много специфичен. Всъщност той е разделен на зони, така да се каже, и с няколко така трика всъщност могат да се сепарират при нужда. Все пак то е жилище за един собственик, един обитател има. Сега след мъничко тръгваме из апартамента, в който ти ще ми показваш местенцата и ще ми разказваш всъщност кое, как и защо си решил. Първо искам да те попитам какво намери ти, какво завари тук, когато дойде? О, намерих един пот, който не изглеждаше така. Намерих стени, които не бяха на мястото си, доста от тях. И намерих малко разхвърляни мебели, които вече ги няма. Добре, давай да ставаме, да тръгваме и да ми разказваш. Намираме се на ключово централно място в апартамента, така да го наречем. Защо? И ти ми загадна преди това, че това нещо може да се обикаля. Точно така, това е един елемент в апартамента, който не може да се променя зад всичките тези облицовки. Всъщност има противозаметръсна шайба и тя е тук. Зад всъщност тази цялата облицовка, вградения телевизор, това са плитки шкафове. Ето тук, например, той не иска да се виждат, да няма шум около телевизора, от книги, от разни други предмети, които държи. Да, това да. Абсолютно всичко е са скрити шкафове, облицовани с тази ламарина. Ти не мислите, че това е камина? Да, това е камина на BioEthanol, която нали, от тук може да се запали и също и свещи си е подредимо. А това между другото е много хитро. На фона на тази метална конструкция и да излиза малко огън отвътре, всъщност би направило още по-романтично. Тук открих нещо. Това е вграден музикален инструмент. А, стига бе, давай да посвириме. Много хитро и практично за скриване на хората, които не обичат да се вижда цялата натурия или пък не обичат да има прекалено много акценти в апартамента. Много хубаво местенце, за да ги скриете. Искам да те попитам нещо или по-скоро директно да отида на едно място, което според мен изцяло ме вкарва като във филма Ханибал. Много страшно изглежда тази стена тук. Тя с някакво специално значение ли? Значение по-скоро няма. Има декоративна функция. Главно, естествено, може да се поставят книги, предмети на нея. Може би е важно да кажем, че в този апартамент има доста такива архитектурни елементи, които не могат да се пипат и някакси задават посоката къде какво да се случи. Например. Тоест, това искаш да кажеш, че е една колона ли? Това е една огромна колона, отзад има радиатори, има комуникации минават, горе в таваните има много трегери, нали, които да се виждат, те няма какво да се направи с тях. Вентилация. Естествено, където може е ползвано за скрито осветление, нали, вентилацията е вградена. Казах ви, аз ще се намирам като в филма Ханибал. Да бъдеш или да не бъдеш? Това е въпрос. Ма кажи днес какво закусва? Защото имаш нещо между зъбите, да го изчисти ли?
Имаш хубава носна кухина. И очите са така изразителни. И тъй като така и така се намираме под тази уникална лампа, на мен ми прави силно впечатление, че просто никъде не се виждат крушки никъде в апартамента. Никъде в апартамента няма, да, няма крушки, да. Така и така се намираме до стената. Всъщност това не е оригиналната стена. Това е облицована стена от теб. Да, точно така. Това са лампери, които се правят от мебелни плоскости. Примерно в тази зона тя ни затваря кухнята, като не се вижда ясната граница между шкафовете и края на стената. А насам продължава, нали, в облицовката към мантрето. И много интересно нещо. Защо аджба тази врата, която е външната врата, няма дръжка? Аз как да си отворя? И дете се казва, някой човек, ако иска да избяга бързо от тук, може да. За първи път ако идва, може да не намери изхода. Знаех си, казвам ви, този апартамент има леко нещо страховито. В момента обикаляме черния куп, така да се каже, и директно се фокусираме върху това стол, диван или каквото и да е. Нещо, което е от различен материал. Различен материал. Всъщност този стол има много версии. Авторката му го прави от глина, от стъкло, от метал, от фибростъкло. Този е от пластмасовия вариант. И тук преминаваме към едни столчета, които са много интересни. Абсолютен акцент, цветови акцент в целия апартамент. Да, и тъй като форма са много характерни. Пак продължават, нали, идеята с цилиндъра и с все пак простите форми. Между другото, той този стол е, той е много инспириран от първобитното изкуство, въобще от тези първобитните форми. Тук сега сме вече на работния плот, абсолютно между двете колони, така да се каже, изолирам периферното зрение, изцяло се концентрираш върху компютър. Естествено, и тук има скрити неща. Да. Така ли? Да, гледай какво става. О, жестоко! Ето ми в тази мини-мини кухня. Чакай да се съберем. Нека да покажем нашите зрители колко наистина е мини. Ето вижте. Събираме. Събираме се, да. Ти от едната страна. Точно. Ти ще правиш кафе, това ще ми е чиниите. Между другото, имаш ли изобщо идея колко квадратни метра са това? Горе-долу. Това са около 4 квадратни метра. Ах, за нашите зрители, ако не знаете, в 4 квадратни метра може да се построи кухня. Точно така може. Сега няма да е най-голямата кухня, но ще имаш всичко необходимо. Ми да, ето го кафето, ето го котлона. Ето я мивката, чиниите, всичко е тук, естествено хладилника. Много ти благодаря, че ние разходи из този апартамент. Всъщност показахме хола, показахме и кухнята. Всъщност тук има още много загледане. Но това ще го покажем в следващия епизод. Е, уважаеми зрители, това беше от нас, от Деня на будителите. Следващия епизод ще ви покажем и останалата част на апартамента. До скоро!